Доктор Найденова, защо е важно да се приема колаген след 25 годишна възраст? Колагенът е най-разпространеният протеин в нашето тяло и основен структурен елемент, но след 25 годишна възраст започваме да губим голяма част от него. Това води до загуба на еластичност и плътност, кожа, мускули и кости. Затова е необходимо да си го набавяме допълнително, чрез прием на такъв под формата на хранителна добавка, както и да обърнем внимание на здравословния начин на живот и прием на храни богати на протеин. Какво е предимството при приема на рибен колаген за кожата? Едно от предимствата е лесната абсорбция, което е изключително важно за усвояване на приетият колаген. Рибният колаген има най-малкия размер на частиците и най-ниското молекулно ниво сред всички типове колаген, което му позволява да преминава през чревната бариера в кръвообращението. Той се усвоява доста по-ефективно от другите видове. Рибният колаген се състои почти изцяло от колаген тип 1, който е важен компонент в кожата, както в кости, зъби, мускули и сухожилия. Той е богат на аминокиселини, глицин и пролин, които успешно се борят с свободните радикали, насърчават изграждането на мускулна маса и въздействат благоприятно върху нервната система. Важно ли е колагена да е на пептиди? Да, колагеновите пептиди са получени след процес на хидролиза, което прави продукта с висока абсорбция от тялото. Затова е изключително важно, за да може приетия колаген да се усвоява още по-бързо, когато бъде приет точно под формата на пептиди и максимално бързо да достигне до клетките ни, където да се стимулира синтезата му. Защо някои хора предпочитат колаген на прах? Най-честата причина за това хората да предпочитат колаген на прах е поради факта, че избират да приемат 100% чист колаген, без добавени допълнителни витамини, минерали и аминокиселини. Каква е разликата в милиграмите на колагена? Разликата се изразява в количеството на колагена в хранителната добавка. Най-концентрираният с лесна абсорбция колаген с 12 500 мг колаген в състава си е рибният от серията на Swedish Collagen. Когато колагенът е хидролизиран на пептиди, той е в голяма концентрация и лесно се усвоява. Усвоява ли се колагена от тялото? Да, приетият колаген се усвоява от тялото. При неговият прием той се разгражда на пептиди, ако не е бил приет директно под формата на колагенови пептиди. Тогава тази стъпка се пропуска. Пептидите от своя страна в последствие се разпадат на още по-малки съставки аминокиселини, които навлизат в кръвния поток и достигат нашите клетки, където стимулират тяхната регенерация и синтезата на колаген от самите тях. Рибният колаген помага ли при болки в ставите? Да. Загубата на костната маса е един от най-честите признаци на стареене и може да доведе до остеопороза, от което за жал страдат милиони хора по целия свят. Осигуряването на достатъчно калций и фосфор е от съществено значение за поддържане на здравината на костите. Тези минерали обаче са трудни за усвояване, което води до дефицити и ни излага на риск от костна загуба и костно заболяване. Проучванията показват, че рибните колагенови пептиди могат да помогнат за усвояването на калций и други минерали, които са от съществено значение за здравината на костите. Освен това, добавянето на рибен колаген може да стимулира синтезата на колаген в костите чрез насърчаване на изграждащите костните клетки, наречени остеобласти, които изграждат органичната матрица на костите, която е съставена 90% от колаген. Веган колаген, как е възможно да няма животински продукти? Възможно е. Този продукт е създаден чрез извличане на аминокиселини от ферментация на тиквени семки и растителни шесте. Колко време трябва да се приема колагена? Хубаво е да се направи минимално 3-месечен курс, а максимално 6 месеца. Продуктите могат да се приемат и целогодишно, като се променят дозата благодарение на мерителната чашка в самите продукти. Какво производство е колагена и има ли необходимите сертификати? Продуктите са произведени в Швеция под строг контрол, притежават всички разрешителни сертификати и са регистрирани в БАБХ България. Продуктите се предлагат и в аптеки както в Швеция, така и в цяла Европа, Азия и България, разбира се. Необходимо ли е да използваме козметика, докато приемаме колаген като хранителна добавка? За оптимални резултати и за да поддържаме кожата както отвътре, така и отвън, е хубаво локално продуктите да се съчетават. Swedish Collagen предлагат серия кремове дневен и нощ. Съставът е много богат, с 93% натурални съставки, което е доста висок
процент за козметика. Дори няма фолио на самия крем, за да не се нарушава цялостната концепция на продукта. Кремовете съдържат ретинол, колагенови пептиди, бизебол, органично масло от ши, жожоба, женшен, органично масло от алоe вера и витамин Е, които хидратират кожата в дълбочина, изграждат фините линии и изравняват тена. Моят съвет е: грижете се за вашата кожа отвътре с прием на колаген, а отвън прилагайте най-добрата грижа. Доверете се на продуктите на Swedish Collagen, аз го направих.